Сред многобройните оферти на сайтовете за колективно пазаруване се натъкнахме на любопитна иновационна процедура – оголемяване на бюст чрез стволови клетки. Тя обаче извън законовата регламентация на България. Репортерът Нива Василева под прикритие се срещна с специалиста, който предлага тази манипулация в клиника Швейцария. Днес, за да ни обяснят какво точно би могло да се случи и с вас, ако решите да си купите подобен ваучер за пластична хирургия. Тук при мен са в момента пластичните хирурзи доктор Илю Стоянов и доктор Страхил Ефремов, който пък работи в областта на стволовите клетки. Нека първо обаче видим. Здравейте, добро утро ви казвам. Искам първо да видим това видео, защото наистина е скандално и след това ще коментираме. В офертата на сайта за колективно пазаруване е прецизно описано какво представлява поредното чудо на пластичната хирургия. За целта се използват ваши собствени стволови клетки, извлечени от кръвта ви. Взимат се около 10 кубика кръв от вената и 10 кубика кръв от гръдната или седалищната кост, където костният мозък е особено богат на стволови клетки. Запазихме си час за консултация при доктор Илиев в София на номер с код за Швейцария. Значи, вземате стволовите клетки, вземате клетки и кръвта, на тях. Номерът да бъде активиран. Това е медиума, който е важен. Това са такива специални хирургии медиуми, които активират клетки, които вземат кръвта. Според българското законодателство, употребата на стволови клетки е категоризирана като трансплантация. Това прави процедурата, предлагана от доктор Илиев, реално извън закона. Това не е операция. Това е процедура, която се извършва в лабораторията, стига да имате медиумите, които ни вършат за мен. Разбирате? Не е трудно, не е сложно, но се работи на генетично ниво и има много въздействащи фактори, които трябва да бъдат изключени. Докторът ни предупреждава, че има възможност така наречената процедура да не е успешна. Знаете, ако пациент или пациентка има някакви ракови пременяващи наследствената анамнеза е пременена. Майка, баща, баба, дядо, ако има някакви такива предракови пациенти. Получаваме и уверение, че процедурата прави гърдите ни големи толкова, колкото ни е заложено генетично. Вижте, в гените е заложено някакъв определен процент на бюст, който е достъпен за продължаване на еволюционното развитие. Необходимата доза самочувствие може да получите само за 1 час. И докато вземат пациента кръв, да се насъдира си неща. Там след това трябва да прави бюста и да се инжектира с хирургично. Те прави много малко са случаите за алергия към хирурга. Много леки, аз сега съм виждал само един път на една пациентка и това в ръцете, десното на ръцете, това е на ръцете. В сайта за колективно пазаруване цената на процедурата с намаление е 2000 лева. Това са над 65% намаление от обявената регулярна стойност, която е 6000 лева. Оказва се обаче, че не е точно така. Шансовете за неуспех, с които ни запозна преди малко докторът, не са повод за притеснение. Той има специален комплимент към българските си пациенти. Предоказан неуспех за стволови клетъчни имплантации, тази процедура не е възможна. Ние даваме, възможност на пациентите си, тези пари, които са инвестирани в тази манипулация, след като се махне процента за материалите и за труда, да инвестират в някакъв друг алтернативен бюст. Според офертата на доктора, дори след 2 неуспешни процедури, ще получите бонус алтернативна процедура и в крайна сметка ще си тръгнете от кабинета му с по-големи гърди. Консултацията приключи с такса 20 лева за сестрата. Това се случва на момиче, мечтаещо за естествена корекция на бюста. Опитът ни да извадим истината наяве пред камера обаче беше осуетен от мистериозното изчезване на екипа на клиниката. След като никой не отговори, отидохме в кабинета на доктор Илиев, където се проведе първата среща.
Зад тази врата е кабинетът на доктор Илия Илиев. Точно тук ми предложиха да си направя процедура по оголемяване на бюста с стволови клетки. Днес обаче доктор Илия Илиев го няма, както и неговата асистентка. А броят на закупените ваучери стремително расте. Поздравления за репортажа на Ива Василева, защото подобни случаи трябва наистина да се показват. Вашето компетентно и професионално мнение за това, което видяхте. И вие имаше реакция през цялото време, докато гледахте този видеоматериал? На мен ми е трудно да дам какъвто и да е отговор. Това просто е смешно, то е трагикомично. Това, което мога да кажа съвсем накратичко. Въпросният доктор, той няма диплома за специалност по пластично-възстановителна и естетична хирургия. Вие го познавате, знаете. Познавам го много добре. Хайде не така съвсем най-лично, но по повечето случаи задочно. Доктор Илиев работеше преди години в клиниката на тогавашният, когато под ръководството беше на професор Чирков. След това там имаше някакво неразбирателство с самия професор и с другите колеги. Той замина някъде по света и сега в един момент се появява като месия тук и казва: аз правя стволови клетки, увеличавам бюстове, всякакви такива неща. Аз така си направих труда да разгледам сайта на клиника Швейцария. Първо, такава клиника няма. Клиника Швейцария. Той е един кабинет на Витушка или на Парчевич или знам ли къде там, който не може да се нарече още клиника. Второ, там снимани в неговия сайт едни сертификати, които са, дори не може да се каже, че са даже нарисувани и на ръка, дори още по-лошо. Единият сертификат е, че е бил на курс, т.е. гледал е зад лявото рамо на третата редица хора, които са наблюдавали как става инжектирането на хиалуронова киселина. Това е единият сертификат за инжектиране на хиалуронова киселина. Вторият сертификат е за това, че е бил на среща на 50 годишнина на доктори хирурзи в еди коя си болница в Цюрих. Да, и третият сертификат е, че е бил на курс по биохирургия, биосърджери. Този човек въобще не може да извършва подобни Той няма операции. Абсолютно никакво право. Дори не знам дали има и специалност по хирургия според българските закони. Да не говорим за пластична хирургия, която е над тази специалност по хирургия. Доктор Ефремов, опасно ли е това, което видяхте? В смисъл, може ли да навреди на пациентите? Такъв метод, какъвто той предлага, не съществува в световната практика и литература. Никъде го няма по света. Никъде го няма. Аз съм запознат много отблизо с това, което става като програми за увеличаване на бюст с стволови клетки. Има такъв протокол, но той е коренно различен от това, което тук се предлага. Той говори за някакъв хиалурон, не знам си какво. Говори за хиалурон, говори за 10 мл пунктат от стерном или от илиачна кост, да ви кажа, за да се вземе достатъчно количество за терапевтично количество стволови клетки от кръв от пъпна връв, е необходимо някъде около 70 мл да се вземе. При възрастен човек от илиачна кост трябва да се вземе около 1 литър. Той говори за 10 мл. Това е смешно. И освен това, което чухме в рамките на един час в този апартамент, може да ти оголемят бюста. С 20 мл. Знаете ли колко е 20 мл? Това са 100 или 150. 20 мл са до тук. Представете си какво увеличаване е това. И да разчиташ, че след това тези стволови клетки ще започнат да се размножават, че те ще увеличат бюста. Това са фантасмагории. Значи, в нашата страна си има строга регулация относно употребата на автотрансплантация, както за случая става въпрос за автотрансплантация или за трансплантация и така нататък. Всеки един метод, който някой иска да го приложи, трябва да докаже първо, че той е безвреден, след това да докаже, че е полезен. Ние потърсихме доктор Илиев и ако го намерим, ще му дадем думата, за да каже това, какво мисли, защо го прави това нещо в този апартамент по този начин. Но начинът защо го пуснахме сега, искам да ви кажа, защото ние искаме да алармираме всички хора, които ни гледат сега. Тези 15 жени в рамките на една седмица си закупили подобен ваучер. Това е много важно. Да кажем на зрителите, че това е опасно, че това не е законно и че това не се прави никъде по света. Не само, че не се прави. Въпросният доктор няма право да прави каквото и да е в областта естетична, пластична хирургия, възстановителна хирургия, реконструктивна хирургия, която и да е област от пластично-възстановителната и естетичната хирургия, защото той не е, как да кажа, оправнен според българските закони. Той не е специалист по пластична хирургия. Той няма право. Защо трябва той да се рекламира в всякакви сайтове, лъпни, глътни, знам ли какво там, и с някаква ниска цена, която всъщност не е и никак ниска?
4500 евро. Това е умопомрачаващо. 2000, значи това е малко заблуждаващо, защото на самата оферта пише 2000 лева. Да, но той след това им иска 4500 евро, т.е. 9000 лева. Но казвате, че той не е единственият случай тук в България. Той не е единственият случай. Ние с доктор Ефремов и всички колеги там, които сме членове на Българската асоциация по пластично-възстановителна и естетична хирургия, ние много добре знаем. Ние този проблем го имаме много отдавна. В България има около 15 човека, които работят без да имат диплома по специалност пластично-възстановителна и естетична хирургия. И ние нямаме как и не можем, защото нашата организация няма рестриктивни функции, да се справиме с този проблем. А хората продължават да ходят при тези хора, които са мнимите. В Америка имат едно много точно такова понятие. Те ги наричат каубой. Те ги наричат доктори каубой. Тоест той няма специалност по пластична хирургия, прави някакъв кабинет и облича бялата престилка, която го овластява и създава доверие в пациента и казва: аз съм пластичен хирург. Хората отиват при него и след това: оле, доктор Стоянов или доктор Ефремов, вижте какво стана. Аз бях при един ваш колега, да еди кой си. Какво да направим? Ние сезирахме Здравното министерство. Смятам, че пътя за да се справим с това нещо именно от там. Не знам вече дали имаме телефонна връзка с представител на Здравното министерство. Би трябвало да разговаряме с доктор Лучия Добрева, която е експерт в дирекция медицинска дейност. На телефона ли е вече? Да, здравейте, доктор Добрева. Здравейте, добро утро. Добро утро. Както видяхте, вие също видяхте видеото, което пуснахме. Преди това ние се свързахме с вас, запознати сте със случая. Какво може да се направи от тук нататък? Ами преди това, ако може само да обобща, става въпрос за 3 много важни неща по отношение на дейността. Както всички казаха преди малко, тази дейност, която се осъществява, е извън регламентираната по закона за здравето. В смисъл такъв, че в България всички медицински дейности, които се осъществяват, трябва да бъдат утвърдени от медицинската наука и практика. Това е дейност, която не е утвърдена, не може да бъде регламентирана, не може да бъде отнесена към нищо, защото не е в чистия си вид и трансплантация, просто това са някакви модификации на самия доктор. Доктор Илиев има ли право да каквото и да било свързано с пластичната хирургия? Категорично не. Категорично не. Значи дейности, които се извършват в областта на пластично-възстановителната и естетичната хирургия, могат да работят само лекари с такава придобита специалност или лекари, които нямат придобита специалност под надзора на лекари с такава специалност. Той ни каза, че е сърдечен специалист. Да, аз също погледнах сайта на това нещо, наречено кабинет или клиника, или не знам точно какво е. Там има някакви наистина сертификати, няма дипломи за придобита специалност. Не бих могла да кажа този доктор каква квалификация има. Какво е третото нарушение в случая? Ами нарушението е, че се осъществява една дейност, която не е утвърдена в практиката, нарушена закона за здравето. След това по отношение на така наречения кабинет или клиника... Швейцария, клиника Швейцария, така наречената. Да, но това не е ясно какъв статут има това заведение. По закона за лечебните заведения, всички лечебни заведения в България трябва да бъдат регистрирани или да получат разрешение за осъществяване на дейност, в зависимост от това дали изготвят извънболнична или болнична помощ. В случая няма такова разрешение? В случая няма такова разрешение. Вчера сме проверили в регионалната здравна инспекция, откъдето ни отговориха, че на този адрес няма такова лечебно заведение. Този доктор не е подавал документи за издаване на някаква регистрация. В Министерство на здравеопазването също няма постъпили документи за издаване на разрешение. Какво може да направи от тук нататък Министерството на здравеопазването? От тук нататък сезираме Изпълнителна агенция медицински одит, която във връзка с Закона за лечебните заведения в главата административно-наказателни разпоредби трябва да отиде да направи проверка на така наречения кабинет или клиника Швейцария и във връзка с нарушенията, които ще установи, които и ние ги установяваме, съответно може да наложи имуществена санкция в определени размери, в зависимост от нарушението, както може и да издаде наказателно постановление. Относно хората, които са закупили тези ваучери,
На тях по някакъв начин може ли да им помогнете, може ли да се свържете с тях, да изисквате тези документи от този доктор? Не може да се свържиме с хората, това ще го направи Изпълнителната агенция медицински одит. При мен, както вече разбрахте, са доктор Илия Стоянов и доктор Страхил Ефремов, които имат едно предложение. Те казват, че това не е единственият такъв случай. Те имат едно предложение към вас. Да, ние слушам ви. от години наред се опитваме да създадем регулация в областта на естетичната хирургия. Да. Искаме да използваме този повод и ако ви е нужна някаква информация, можем да ви дадем, но трябва да се проверяват всички кабинети и така наречени клиники, които се занимават с естетична пластична хирургия. Трябва всички хора да знаят, че естетичната хирургия е част от пластичната хирургия. Пластичен хирург може да се нарича само този, който е преминал нужната квалификация, положил изпит и взел диплом по стандартите на Република България. Всички останали, които се рекламират като такива, нямат право да извършват естетична хирургия. Това е предложението. Ние ще съдействаме като медия на връзката ви с Здравното министерство и ще продължаваме да показваме такива случаи. Благодаря ви, че бяхте тук. Тази тема сигурно ще бъде продължена.